Здравейте, приятели! Аз съм Маги, която много мощно се успа. Добре дошли обратно в моят канал. Днес е понеделник, е 21-и и трябваше да имаме часове, за които аз се успах. Смисъл, ядощо ни ма събуди. В момента е 11 часа. Изпуснах 3 часа. Няма значение, нямам отсъствие, това не е важното, защото двойките мога да ги понеса, обаче отсъствията не мога, защото вече имам над 150 отсъствия. Така както и да е. Сега отиваме да дадем, защото днес съм много excited beauty настроена, защото ще си правя мигли косъм по косъм. С чил, няма да са някакви супер огромни. Просто аз ги много исках да си направя, тъй като мама вече си прави сигурно 2 години. И може и повече даже да си прави. И каза, че се прероди след като почна да го прави това нещо. И аз реших да пробвам да си направя някакви натурални, за да може да не се гримирам всеки ден. В смисъл да не си третирам моите мигли, защото реално спирала да ги третира таки много. И да просто да си слагам фончите, докато пъпките ми минат и да съм с мигли. Това е супер уредено като цяло. Затова реших да пробвам. Така че, да, днеска сме на мигли в 12:30, в момента е 11, но той е наблизо до нас, така че ще стигнем. Оказва се, че имам презентация по философия, за която изцяло бях забравила, че трябва да правя. И сега трябваше да я направя, защото срока ми беше до 1 часа. А след това съм на мигли и трябваше сега да я направя. И затова се забавям с кафето сега и ще полудея. Много ми е готина. Това беше между другото първата домашна, която пиша от началото на годината. Днеска закуската ми е много странна. Ще ям камамбер с кафе и ягоди, защото обожавам различни сирена. И сега ще ям това камамберче. Изглеждам така. Отново съм като французойка и отивам вече на мигли, обаче ще си свали шапката, защото причам на това. И да, отивам на мигли и I'm so excited. Yes. Oh my god. I'm in love with this. Вижте колко натурално изглеждат. Е, в момента, смисъл на сложих си грим, защото след малко ще излизам, но първо ще отворим календарите, но просто... Just... Много се яки. Но сега трябва да отворим календарите, защото много бързам и след това излизам. Така, ден 21 и започваме с календарът, както знаете, на Нивея. И ден 21 е, къде? Пока е 24, 20... А, ето го 21. Така. Да, този календар вече е out of the game, като цяло. Отново имаме някакво... това е за мама. Това е Q10 Power Anti-Futen стрелка, да бъде нещо си. С защита 15 фактор. Да, това е определено за нея. Много ще ѝ хареса, защото тя обича кремове с защита. И е в паковка 20 мл. Еде, затвори се. Ето така изглежда. Да, това кремче отива определено при мама. Продължаваме с календарът на Сенсей и той е много разръфан, даже тук се е отворил. Опа, ден 21 е тук, мъничко е. Залагам на пръстен този път, защото просто погледнете колко е малко. Този път трябва да е пръстен, просто вече... В смисъл имахме само един пръстен в целия календар, искам пръстен. Моля ви! Искам пръстен. Това е пръстен! Това е пръстен! И толкова як! О май гош! О май гош! О май гош! Погледнете го колко е красив! Просто го погледнете! О май гош! О май гош! О май гош! На кой пръстен ще ми стои?
На средния пръст ми става идеално. Май гот, май гот, май гот. Аз съм влюбена в този пръстен. Очаквах този момент с нетърпение. Браво на сенсей! Продължаваме с календарът на трендъп. И ден 21 ето тук. Залагам на лак, тъй като упаковката е с едно е лак. Да, лак е. И това е блестящ лак. Такова не сме имали до сега. Между другото, цветът е много готин, бих го направила. Bold Glitter Nail Polish. Цветовете са доста Euphoria vibe. Like... лилави и сини брокати има вътре. Вижте. Има и малко розово. Доста готин цвят, бих казала. Не знам дали ще е толкова наситен на ногтите, но изглежда много яко. Бих си го направила отгоре с покритие за гелак и ще стане като гелак, предполагам. Балея! И ден номер 21 тук е ето това маничко прозорче, което е... Това е либалм! Да, между другото вчера си мислих дали няма да има нещо за устни в балеята. И това е лип пен балсам с мирис на прозрачене и има мирис на ягодка. В розовата опаковка е 8 мл. Oh, that's so cute. Ето така изглежда. Много е готино. It's magical time. Yeah! И календарът на Дъглас, големият календар, между другото днес ги отварям много бързо, браво на мен. Големият календар на Дъглас и ден 21 е... Къде? Ето го тук. Ден 21. Отново имаме нещо на Анна Яйк. Това е Ultra Time Serum. Ма за какво е? Lift Contour. Това е отново за мама. Това е серум за лифтинг ефект. Лифтинг ефект. Оп, така че календар ще падне. Ето го, ето така изглежда. Така че днес имаме два продукта за мама. И ни остана последният календар, маничкият Дъглас. И ден номер 21 тук е ето това прозорче тук. Има формата на крем прозорчето и силно се моля, че това е нещо от колекцията на Home Spa, защото както знаете вече я обожавам тази колекция и ще се радвам, ако това е от там. Не, не е от Home Spa-то, но пак е нещо готино, като гледам. Така. Това е 20 мл. Hand Beauty, Thermament Care, Hydration, Sea Butter. Това е, съдейки по опаковката, е за пътуване, тъй като опаковката е с разни самолетчета, куфари и така нататък. Това е крем за ръце на Дъглас в 20 мл. Опаковка. И сега ще отворим да помиришим. На какво мирише? Мирише готино, но не толкова колкото Home Spa, но пак мирише яко. Ето така изглежда. Маничка опаковка, доста удобна за чанти, тъй като е много малка. И да, супер! Сега бързам, защото и без това закъснявам. Прибирам всичките неща в нашата кутийка, освен тези на мама. Така. И тези двете ги даваме на мамето и тръгваме, защото... Защото ще ме убият, че закъснявам. Но миглите са ми много яки хора и трябва да си измия косата. Ааа, шплудея! Научим да я Макдоналдс, so... Пак съм аз! Видя ли миналия път как го бях сложила яко? Да, в капана сме. Дале? И е много хубаво, много е студено. Ей там се снимах. Там се снимах, може да ми харесате снимката. Току-що се прибрах и сега смятам да си измия косата, тъй като тя е в покъртително състояние, също така искам да я накъдрям. Ще видя някакво клипче в YouTube как да я накъдрим, смисъл за, нали, за къса коса. Имам такова, чапката ми остана, обаче тези мигли са просто уникални хора.
Омага, преродих се! Вижте колко са яки! Нямам спирала по тях в момента. Погледнете колко са яки. Без коментар просто. Такова, сега ще ви покажа моята рутина за косата ми, в смисъл как я поддържам, защото много от вас ме питаха. Затова сега ще ви покажа моята рутина. И също така ще се опитаме да я накъдрим, тъй като в момента е 6:30, имаме около час, за да направим всичко и за да мога да седна да обработвам, след което да хапна. Това е плана за днес, за тази вечер и след което да гледам филм, тъй като вчера не успях. А пък утре вече сме в ваканция, така че не мога сега да гледам филм. Пренасяме се в банята, не трябва да си мокра очите. Абсолютно никаква идея си няма как ще стане това, но се надявам, че ще успея и сега ще първото нещо, което ще направим, естествено да я измием, защото, you know, тя е пократително състояние. Имаш от шапката. Да, виж какви мили. Моите са по-яки от на мама. Да, наистина. Ама нещо, аз никога мама не съм я виждала в такива... Моите са по-извити и са cat eye. Тоест, от тук са, тука са по-дълги, да. Не така, дебели. Не дебели, по-дълги и по-извити. Така. Продуктите, които използвам в момента за коса, са комплект на Пантен. По принцип много хора казват, че Пантен е хубава марка и че създава пърхоти и така нататък. И при мен беше така с един бял тяхен шампуан. Обаче тези лилавите реших да изпробвам, просто да рискувам и да ги изпробвам. И се оказаха много хубави шампуани. Казват се Hair Biology. И те имат няколко вида за суха коса, за бледисна и още нещо. И тази е Silver and Glowing за Blonde, Grey or White Hair. Purple шампу. И също така използвам тяхната маска. Имат и бълзам, но аз използвам маска, тъй като ми влияе по-добре на косата. Отново от същата... Не, маска и такова не е едно и също. И тя отново е за лилава, за лилава коса. За руса коса. И сега ще си измия с тях косата. Сега, докато изчакаме малко да изсъхне, ще гледаме някакви видеа как да си накадра косата, тъй като аз имам едни клечки. Тоест, не знам. Не можеш да си накадриш косата. Мога, ма искам да гледам някакви методи за къса коса, защото да ни става като афро цирка пак. Имам ето такива клечки, които поръчахме с мама от AliExpress. И реално те правят афро кадрици, те заместват... Как се казаха? Сламките. Заместват сламките. Обаче последно си правих сламки, когато бях за дълга коса. И не знам дали ще стане с тези пръчки. Нямам нервите да го правя, затова сега ще видим някакви методи в YouTube. YouTube Us Live. Да? Кажи здрасти. Мъжунка, малко, златненко, какино куче. Ти чу Google? Не на YouTube. И така, гледах един туториал как да си направиш кадрици с лента за халат. Всъщност това съм го виждала и в TikTok и Елито го прави постоянно. Така че ще го опитам, защото не го бях опитвала до сега. Обаче преди това ще си суша косата и ще ви покажа продуктите, които всъщност използвам преди да почна да я суша. Защото косата ми още смърди на боя. Ето така изглежда в момента косата ми, супер меси е. Сега използвам няколко неща и реално ги редувам. Един път използвам едното, друг път използвам другото. Значи сега ще ви покажа. Използвам ето това на Garnier Fructs, което е, междуто то е ново, смисъл мама наскоро го купи, това е 10 в 1. Общо взето помага за абсолютно всичко, подхранва изцяло косата и ако използвате това, нищо друго не ви трябва. Друг път пък използвам ето това, което имам още откакто бях с дълга коса. Това е на L'Oreal Elsev Dream Long и това си го бях купила, защото използвах шампуаните и реших да пробвам този реално крем, който се нанася и на суха, и на мокра коса. 100% сте го виждали, мисля, че ви го бях показвала един път. И това е за дълга и увредена коса. Реално и косата ви расте от това. Използвам го по-рядко, тъй като не искам косата да ми расте. Много би харесва с къса. И също така използвам кристали. Течни кристали, които по принцип доста хора използват. Най-вече за...
за подхранване, нали? И тези точно са с ленено семе. Отделно, днес ще използвам този крем. Отделно използвам ето този спрей на Балея, който е като стилизираща вода, така пише, стилизираща вода за обем. Слагам си го в корените, докато косата е още мокра, за да може като изсуша да има повече обем. И също така използвам, когато се суша, когато се изправим, когато се къдра, използвам ето този спрей на Сайес, който е термозащита реално до 230 градуса и също така има фиксация 4 в скалата от 1 до 5 е на четворка, т.е. като лак за коса е буквално, но в течен вариант. И него също го използвам. Сега ще си нанеса в краищата от крема, само че ще си свали пръста на шуто. Горе-долу е толкова си слагам. Размазвам го на ръцете и вредка. Сега ще слагам от ето този спрей и просто го пръскам в корените, ето така. След което малко го разтривам. Чуваш ли? Да. Отпуши се. И след като косата ми изглежда по този начин и слагаме малко термозащита по цялата дължина, по принцип трябва да се слага. Просто леко си разтръсквам главата. И сега отиваме да я изсушим, но не я сушим до край, тъй като трябва да я накъдрим, а тя когато е чиста, реално не трябва да е напълно суха, за да може да ни е по-лесно. Тя изсъхва в процес. Така че сега... Косата ми е много пораснала, между това си бях резнала пак и тя пак е пораснала. И така, изсуших си косата. Чакайте да ви наместа. Така, в момента е адски бурна и също така не е сресна, затова сега ще я срешим и ще си взема стола направо да седна. Така, Фрединка е тук да ми помага. Така, тега. Тук не обръщате внимание, това е софтбокса. Чакайте. Там има кочина и на това не обръщаме внимание. Ще я подреждам след като обработя. Така, сега разделяме си косата на две. Или може и на отстрани, смисъл, няма значение, което където обичам, но аз обичам да ме в средата. Преди винаги си я носих отстрани, сега вече не знам защо обичам в средата. Много мраз да ми е наполовина мокра косата и да почна да я решвам. Но, that's life. Така, така. Окей, гуд. Сега, след като сме я разделили, разделяме я до отзад. Така. И сега по туториала на момичето, което гледах, трябва... чакайте. Така. Трябва с колана от нашия... как се нарече? От нашия халат да си го свържим и така по средата. Като лента за коса. Е така. И от едната страна да вържим, за да не ни пречи. За утре нямам планове никъде да ходя и не знам защо се къдря. Просто да пробваме, защото ми беше много интересно дали ще ми се получи. И сега всичката тая дивотия я връзваме с ластик. Ако ми се получи да я вържа, де. Идеята е да си накъдрим косата от лицето, т.е. взимаме един така
доста масивен кичур, не някакъв все едно, сега ще го кадрем с преса и така. Ами, взимаме доста голям кичур, ще го сложа по-назад. Нещо от сорта на ето това. И го слагаме под лентата. Не е задължително, тя така каза, че не е задължително да е равно. В смисъл, може да има някакви бабунки, не е big problem. Слагаме го е така. Така, и взимаме сега още. Но това не го пускаме. Слагаме отзад. Уп. И пак, оп. Между другото я гледах, тя беше с къса коса и да не ни се получи много яко. Така че... Силно се надявам, че и на мен ще ми се получи. Ще разберем утре. Кво стана? Стига! Кво? Кво стана? Нищо, Маги! Мама спа ми! Не спа, мама! Но стига! Защо? Добро за сластик. Окей, значи трябва да го вържим с сластик. Обаче това е наистина адски дълго, защото реално тая функция върши работа и на дългите коси. Късмет на тези деца с дълги коси. Вързах го по някакъв супер як начин. И ако това сега го повторя, защото реално вързах първо самия халат и след това вързах ластик и стана като възел и това няма падане сега. И много съм щастлива и сега ще го бутна още малко нагоре. И сега стана много добре. Ще го фиксирам малко с... Нищо, че е термозащита, той има лак вътре, така че... Да седи така. Окей, good. Good. I like it. Now, second part. This is going to be interesting because I'm not very good in лава страна. So, ha! Ha! Кой ми пише? Болба. Ба! И така, както виждате този пишкил, сега вътре навирам е това крайче, е така, и като го затегна, и то седи на едно място. Ха, ха, ха! Няма нищо, че това стърчи така, утре ще го видим какво ще стане от него и ще го оправим. Хубаво ще пръсна така да хубаво, хубаво, хубаво. Сложи малко лак за коса за всеки случай, защото знам за как спа. Единственото, което не ми харесва на, реално на тази неч прическа, ами метод на къдрене е, че реално е тази част отзад не се къдри. Тя не знам какво ще стане от нея. Бих ги вързала тези двете, защото ще ми са бодалка. Но тук буквално цялото, че е голо. Да, смисъл, то не се къдри. То реално ти, не знам. Не знам какво ще стане, слага малко лак за коса, защото... И ще нощуваме така. Би ги вързала. Чакайте да видим дали ще мога да ги вържа. Не, няма да ми е удобно да спам. Оле-ле, днес имам лава коса, но съм готина. I know that. Преди, ти пак ли ми ядеш нещата? Ей, малко куче. Имам сок. То сок, да, дена не мога да сложа в хладилник. Сега сигурно не оставам на чай, ма поне имам лед в хладилник. Лед в хладилник. Look at my extensions. I'm so beautiful. Do you know what is that? Yes. What? The belt from your халат. Точно така. That's right. What we have to eat today? Там има спагети с телешко в тенджерка. Има, викаш? Да. Ти хапни това, аз се изяда толкова и ще да таковам. Шлеп-шлеп идва да яде спагетки. Къде си, шлоп-шлоп? Депет! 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 Браво! Колко бъка, ако няма мама?
хапнах, сядам да обработвам и намерих това. Ще го хапвам обаче, то ще ми е стимул за да обработвам по-бързо. Ще го хапна след това, като гледам филм. So, let's go! И така, готова съм за влога. Тези неща още ми седят, въпреки че се бях облегнала тук. Още седят. Мисля, че ще издържат до утре. Миглите ми се надявам, че ще издържат до утре. Защото сега екшен е да си измия грима. В смисъл, по лицето без да... Да, както и да е. Надявам се този влог да ви е харесал. И ако някой повтори това методче на кадрене, да ме тагне в Instagram, където може да ме последвате. Също така можете да се абонирате за каналът ми и да поставите палците нагоре, ако влогът ви е харесал. И ще се видим утре. Сега малко да ви подразна. Ще се видим утре вечерта. Чао!